Big Brother да участвам. Тъпото копеле му обясняваш, че едва ги издържам да вися в България. Той ми говори за Big Brother. Да слушам някакви шматки, да ми вкарват някакви изпедерастени, хив-позитивни педерази вътре, да сядат да се търкат кайсиите на гарнето, на което ходя да сера и аз. Като му име. Не му вика и Съншайн и това онова. Наричай го Курво. Пиратки ли? За какво става въпрос? В Либия? Добре. Проповеден Колев. Let me be your Andrew Tate. Аз съм по-добрият Тейт. Той много дрънка. Но Андрю, ти може да си бил сводник. Малка черна маймунко. Обаче Чичо Хю, handle my business, е the real deal. If you know what I mean. Нали, Андрю бил в такъв регион. May only in America. Американски курви, екшен курви, брутални курви. Но Чичо Хю ти първа започва да ходи international. Let me show you too who the fuck I am in this business, motherfucker. Няма да съм много дълго в България, не знам дали го усещаш. Делта Уно няма много време, иска да превърти малко international bitches. Yeah, motherfucker, last night I had stitches. Yeah, всичко ще тръгне от Пуерто Банос, international location, international influencers, бразиляна, доминикана, handle my business. Да, гангстери от Шотландия, гангстери от Дъблин, гангстери от много. All of them are my motherfucking fans. You know this? Big Brother да участвам. Тъпото копеле му обясняваш, че едва ги издържам да вися в България. Той ми говори за Big Brother. Да слушам някакви шматки, да ми вкарват някакви изпедерастени, хив-позитивни педерази вътре, да сядат да се търкат кайсиите на гарнето, на което ходя да сера и аз. И аз си би майката. Ти баш с мене. Ти баш ще превъртяват, ще го фана за ушите, ще начупя цялата къща и такова. Ще кажат после охрана, охрана. Такова си беше майката, ма занимаваш с педалски истории. Аз съм Делта Уно, педерас. Стояне хубави тръби ли прави? Да, педерас, хубави тръби прави, но вече не може да се изпразня на тръби, защото не може. Добре ги прави, но чак така да направи истинския гадинг долу да такова да влиза като у дома си, не може да я докара до там, почва да се даде. Ще ме извиняваш, рижавата, че го обсъждам на видео това нещо, но те трябва да знаят. Аз съм им казал, че няма да крия нищо от тях, така че много добре знаеш кой са фанала и това. Просто ти го казах няколко пъти. Като го засмучиш, ще го държиш вътре през цялото време, няма да го вадиш. А тя се мучи примерно една-две минути, вади го, почва да го гледа, да му се радва, да го прави глупости, това, онова. Не става така, ама казах ти като го... Един път като влезе, няма да го вадиш. Това е инсайд до край. И не разбира, и не разбира. Ама тя се оплака, запушен ми е носа, вика, не мога да дишам. Добре, ще ти купим нещо за нос и ще пробваме пак. Tonight. Добре, достатъчно, няма да се обсъждаме хората. Oh shit. Ще ма баннат ли, боли ма целия хуй фън, шо иземи се обои, аз съм навън, ти си пръв. Знаеш колко бе кой ще ма банни? Никой не може да ма банни мен. Елай ма изгаси физически маняк. Аз съм Делта Уно. Бургас съм копе. Ало? Ало, да. Какво става, Димитрова, как си? Добре съм. А вие как сте? Много съм добре, готвим ме пие кафе. Супер. Много добре. Пусиш камерата, Съншайн, ти ли го направила? Не. Съжалявам. Аз по принцип не пускам битки, ама си забавен и те гледам. Ти отговаряш ли от снимката да си виждам някаква черна моредна, това ти ли си? Естествено, да. Да, вярно ли, че си дебела, както те наричат в коментарите? Дебела? Да, така говорят тези педераци. Не съм. Нормален човек. Няма ли се от рози? Примерно, и да се омазнена няма да върна, ако можеш да го извършваш така, ако се наконда. Защо го правиш? Не, защо така говориш на своите тънки, брат? Да те питам, да може ли да те попитам нещо? Да. Защо се дойде в България? Заради футката с розовата коса. Аха. Иначе като цяло знам, че си бил в Холандия, аз там долу-горе, нали там си имал някаква връзка с една... Знаеш, връзки ще дам на тебе след малко точно на теб. Ти те деактивирам прекалено бързо. Така. Ти искаш да говориш за връзките ми, така ли?
Ти, Не, Наталия не, Копилкина ли не. си? Чакай малко, дай да питам. Ти Наталия Копилкина ли си? Не, бе, човек, не ме разбирай погрешно. Така ли? Сега ще обясня. Ако някой ще говори нещо, това ще бъда аз. Просто познавам бившата Знаеш ти какво? приятелка. Познаваш този и онзи, толкова много бивши имам, кой, какво, кога, къде и какви са недоговорките, ти нищо не знаеш. Тъй, че няма да се обясняваш. Няма много да се обясняваш, разбираш ли? Ето се забавен. Обаче, Не съм забавен искаш да изобщо. си много Няма да такива се хора, като те, обясняваш, когато... няма да се правиш на много отворена, защото нищо не знаеш. Разбираш? Виж се, аз не съм отворена, по принцип, съм си отворена. Не съм Ти не си отворена, отворена. Ти но знаеш, съм че аз си съм отворена. Делта Уно, има много жени. С някои от тях бивши, аз съм Авер. С други не съм и просто анатема. Която е била окей, е била брат за брата, когато се е налагал, тя ми е вече и винаги ще й помогне Делта Уно. Ако има проблеми, ще отиде с меча и ще изреже някой педерас. Разбираш ли? Тъй, че ти не ми обясняй кой, какво, кога и къде. Няма бивши, мивши. Това е. Разбираш ли? Това е хубаво да си има бивши човек, минало. И толкова и моменти в Аз живота. има много бивши, не е проблем. Разбираш ли, имаше една бивша дет ми звънна в Поморие, беше всякакъв дебел педераз, вика педераза, са наркомана, са надруса, седи с ножа тук 150 кила и ще му отрепи стояне, ела. Вика, моето момиче, Делта Уно и на motherfucking house, дай му телефона на дебелата. Седя, викам, какво става, колега, кой е? Къде си, викам, брат? Той е, кой се обажда? Викам, Митю се обажда, Митю, очите си, съм да fucking nice. Къде си, викам, бе, жена дебел? Ама чакай, бе, братле, аз такова, братле, викам, седиш с ножа на путка, да викам, 55 кг колумбияна, искаш, викам, да дойда в хотела, I got the location, маняк, чакай, бе, братле, такова, след малко ми звъни нея, викам, в таксито съм, то си смени телефона, кучката дойде, gangsta to the motherfucking bones, извършихме го двамата, да, и това е, това прави Делта Уно, разбираш ли? Ама тук в България няма стимул за живот. Не ме разбирай погрешно. Ти бе, искаш да си навънка. в депресия в момента, ти си се надрусала с материал, искаш да плачем. Слушам те, давай. Не, аз не друсам. Не взимам А. такива неща. Като цяло. Едва ли, Не когато ми отидеш на харесва. адрес при клиента, за да издържиш повече, не се ли навеждаш на чинията му? Не, аз по принцип не съм така личност, където си имам клиенти. Не знам ти как ме разбираш, как ме... Как да те Не разбера, всички като нямаш са в нито един камера? от знаменател, Изчакай малко, Стоянски. моля те, изчакай да се разберем. Как да те разбере човек, като влизаш, първото, което не се представяш нито коя си, нито откъде си, нито колко години си, нито колко килограма си, По нито една колко съм. висока. 55 кила съм. Добре, нека да го докаже. Иска и свидетели и доказатели. Пусни си камерата, бе. Добре, защо да я пускам? Качвам се Аз- пред 2000 човека с гласа си, с снимката си и викаш, ами аз не се пускам аз това. Ако си шано, ще си шано до край. Изобщо няма да си на този лайф и няма ги дънкаш тия работи. Не, Просто исках да разговарям с вас. Еми, разговаряй. Ти ако искаш да разговаряш шано, ще ми разговаряш с мен в Инстаграм или някъде другаде. Ще я си изпратиш черния лист да те приема Делта Уно и щеш да се разговориш. Нали, ако искаш разговор, налично. Ти Да. откъде знаеш, че гъза ми е черен, бе? Я знам, виждам цяло косата е това, онова, виждам като това черна пантера си това. Нищо не мога да видя, даже вземеш да се цъкнеш. Да, слушай. Не мога да те видя изобщо, разбираш ли? Не трябва ли да ме виждаш? Просто си говорим в момента. Чао, разговорите някъде другаде, но не тук. Ще говориш с някой с главалиша, с някой дебело прасе, дето обича да дава пари за разговори и това. Аз обичам да разговарям по малко един по-мръсен начин. Чао, чувствай се. Ами не Да. Няма с кой да играем, има някаква руса курва за 400 човека. Казвам ти направо ще я направя лека. Искам да застана отзад, искам да я шибна с крак. Интересно ли е 2500 човека? Безплатно ли ви е? Правим една битка, не видали 20,000 points, вече гася. Натанцувах се, напучих се на цигари, мога да слагам чорапите ми са Under Armour, мога да влизам в колата, да отида да изчистя, да я направя да мирише на премиум, гейнсташе, Dolce и Gabbana, D&G, Дончо и Гергана, за ръба има за ятагана, не е проблем. Да. И чакаме, знаете ли какво? Йовко Тюхов с розовата коса да дойде да се би. Вторник. Хил вика Хектор. Ще бъда неговия анален инспектор. Ще се побъркам, казал ти го, за да го знаеш. Ще превъртя това лято. Не знам какво стана, ретроградния Меркурий ли е, годината на огнения кон ли е, обаче мятай съм маняк.